Изборът на осветителни тела може да бъде голямо предизвикателство при проектиране на нов интериор. Но ако следвате следните съвети, този процес може да е една идея по-лесен. Функционалност. Определете дали ви трябва общо, акцентно или осветление за задачи. Изберете подходящи тела за всяка една зона. Стил. Осветлението трябва да се вписва в интериора, така че модерните, класическите и индустриалните осветителни тела създават коренно различна атмосфера. Температура на светлината. Изберете топла, неутрална или студена светлина според атмосферата, която искате да създадете. Енергийна ефективност. LED осветлението е по-дълготрайно и икономично. Регулируемост. Помислете за димери и регулируеми светлини за контрол на яркостта. Разположение. Планирайте внимателно, за да избегнете сенки и да осигурите равномерно осветление навсякъде. Оставете ми коментар какви предизвикателства срещнахте вие при избора на осветителни тела за вашия интериор.